Здравейте на всички! Аз съм Давид Золотинов и днескашното видео, днескашния епизод ще говорим как да създадем мечтания живот. Вярвам, че всеки един от вас си е задал този въпрос. Аз съм си приготвил едно кратко листче с важни точки, които искам да коментирам с вас. Вдъхновен съм да направя това видео от едно от видеята, които Ранди Гейдж прави по темата. И мисля, че наистина ще донесе стойност на вашия живот. Мисля, че ще ви обогати и ще се радвам да е било полезно най-вече. Така, това, което искам да започна е следното. Правили ли сте си анализ какво точно искате от живота? Как точно искате да живеете, с какви дрехи искате да се обличате, в каква къща искате да живеете, с какъв човек искате да свържете живота си. И примерен тест, представили сте си го как би изглеждал от сутринта, през деня, на обяд, вечерта, откъде ще минете, какво ще правите и така нататък. Аз съм присъствал на различни видове обучения и един от най-популярните начини за това е, не знам дали ще се сетите, ако сте ходили и вие на такъв въркшоп, има един кръг, в който от 1 до 10 всеки един пише различните сфери от живота си и естествено трябва да бъдете откровени с себе си, за да проработи този тест и за вас. И в времето имате възможност да коригирате нещата, които са ви дисбаланс или да направите ни правилни пропорции. Така, първата точка, с която искам да започна, е духовността. Значи няма как човек да има мечтан живот без духовен елемент. Това е една много интересна тема, доста дискутирана от различни видове тренери, духовни учители, пастори и така нататък. Тези от вас, които се познаваме лично, знаят, че аз ходя на църква и вярвам, че Бог съществува и че съм част от нещо много по-голямо. И при всички положения, всеки ни от нас дълбоко в себе си го разбира. Може някой да не го нарича Бог, някой го наричат Вселена или Вселенски закон, както искате, няма чак толкова съществено, пък и целта на това видео не е да ви убеждавам дали съществува Бог или не. Целта на това видео е коренно различна. Това, което аз искам да ви кажа, е, че рано или късно човек достига до убеждението, че вярва в нещо и е част от нещо, което е много по-голямо от него. Има закони, които съществуват и те са подредени по един изключително прецизен начин в Вселената. Ето в момента виждате един от законите. Една прекрасна есена гледка има. Никой не знае точно кой как го ръководи, нали? Но закона на есента съществува, както и закона на лятото и на зимата. Това е благодарение на това, че земята е по точно определен ъгъл. Как седи и как се случва, нямаме отговор за това, но то е така. Така че първото нещо, което е според мен, за да създаде човек един мечтан живот, е да признае съществуването на нещо по-велико от него и да се впише със съзнанието си в тази картина. Следващото е семейството, нещо, което също е изключително важно. Може да кажем и близките хора, приятели и така нататък. Представете си ситуация, в която вие имате достатъчно пари, може да обикаляте света, имате възможност да си платите скъпия ресторант, скъпия хотел, луксозната почивка, но на всичките тези места сте сам. Не знам дали ще прозвучи като клише, но някакси истинската радост е тогава, когато е споделената радост. Така че това е също много важно, човек да има близки приятели и семейство, които да се радват заедно с него и той, разбира се, да се радва заедно с тях за различните видове успехи и постижения. Следващата точка, това е
да работите нещо, което да има значение за вас. Значи много хора днес се събудиха с аларма в 6, други в 5, някои в 8, без желание, без страста и без мотивация да отидат на работа. Това се появява, понеже повечето хора разсъждават така, нали, по-добре 500 лева, ама сигурно, или 500 лева да имам заплата, отколкото да се опитам да направя нещо повече. Хващат първата възможност, която им се появи. Не казвам, че е грешно или правилно. Просто казвам, че когато човек работи нещо, което не му доставя удоволствие, не е значимо за него, не се чувства добре, той няма търпение да свърши работа, да се прибере вкъщи, да има повече време за хобитата си и за нещата, които харесва. Така че, ако искате наистина да имате един прекрасен живот, да се чувствате добре, много е важно да подбирате внимателно това, с което сте решили да се занимавате. На мене лично професията ми е дисководещ. Аз от малък обичам музиката и това, което мога да ви кажа е, че дори да ми е било трудно и да съм бил изморен, страстта и желанието в това, което правя, винаги са ми давали сили да продължавам напред. Всеки един от вас трябва да намери неговата сфера, в която би желал да се развива. Сега, следващата точка, това е принос към другите. Нещо, което много хора ползват с цел PR, което лично според мен не е най-добрия момент или начин. По-скоро трябва човек да живее с идеята, че ако има някакъв талант, има някакви възможности, е прекрасно да бъде в полза на обществото. По някаква причина, с някакви малки действия, може би в началото, това ще допренесе до значимост на вашия живот. Ще допренесе до стойността на това, което вие правите. Има много хора, които наистина имат нужда от помощ и е прекрасно, когато вие сте благословени с таланти, с финанси, с време, с различни видове блага, ако така мога да се израза, да бъдете в полза. И това, което на мене много ми харесва, Ранди Гейдж, някои хора го знаят, други не, той е автор и мотивационен лидер, също така е изключително успешен в мрежовия бизнес. Той говори за един много интересен момент, една такава негова си концепция за благородния егоизъм. И в повечето случаи неговата сентенция е, че той се чувства добре, когато помага и дава на хората. И всъщност причината да го прави е защото той се чувства добре. Което като се замислиме има дълбока логика. Не знам дали ви се е случило по някаква причина да дарите дрехи, апаратура, техника, която вие не ползвате, на хора, които са нуждаещи. И да видите очите, погледа им. Това няма цена. И вие получавате едно удовлетворение, което е като наркотик. Нещо, което ви създава щастие. Всъщност, в случая, толкова много може да се пристрастите към това, че наистина се отдадете на тази идея да бъдете в полза на обществото, като нещо, което е много важно. Аз винаги давам пример с кръводаряването. Това е едно много благородно дело, но трябва да знаете, че може да дадете кръв само когато вие сте достатъчно здрави и има си определени възрастова граница, килограми и така нататък. Много хора правят грешката до така степен да помагат на други, че да забравят себе си. Това е един много важен момент, който всеки един от нас трябва да прецени за себе си доколко може и какво може да направи. Следващата точка, това е физическото здраве. Сега, аз съм израснал в представата, че хората, които са с наднормено тегло, те са хора с заболяване.
Така, поинтересувах се във времето, поизгледах няколко филми по темата, прочетах книги и това, което разбрах, че всъщност, да, наистина има хора, които имат заболяване и това е факт. Има неща, които не зависят от нас, ние просто сме се родили така, но има неща, които зависят от нас. Човек да се научи да контролира храненето си, да спортува, да създаде навици за един здравословен начин на живот е една изключително сериозна инвестиция в бъдещето. Така че аз винаги гледам когато мога и естествено аз имам също своите, така да се кажа, предизвикателства по темата, но това трябва да се промени и трябва да ставаме все по-добри в тази посока, ако искаме да бъдем здрави, защото обикновено нещата, за които ние не сме платили пари, за тях по някакъв начин гледаме малко по-несериозно. За нещата, които сме платили пари, някакси като че ли ги пазим. Нали? Представете си, купувате си новия телефон, струва 1000 лева и го държите с кейс, протектори, гледате, внимавате да не падне, да не се счупи. А за здравето си, което ви е напълно безплатно, много често ние правим, казвам ние, защото и аз съм в това число, разбира се, ние правим компромиси, някакси безхаберни сме, не отдаваме такова голямо значение, но е нещо, което е изключително важно и всеки един от вас е добре да се замисли точно какво може да яде, сега ли е в момента, как да направим така, че да бъдем повече активни, за да можем да поддържаме тялото си в тонус и това във времето сигурно ще ни се отблагодарим. Следващата точка, това е умственото предизвикателство. Това е един много интересен момент. Сега аз винаги съм се гордял, че не съм бил, така да се каже, зубъра в училище. Ще ви кажа защо. Първо, хората, които завършват зубрейки, рано или късно, те просто научават на изуст дадена информация, която не я осъзнават и във времето те я забравят, нямат практическа необходимост от нея, защото те някак да я ползват, те не са вникнали в неща. Но от училищата в днешно време не ни учат как да се справяме в живота. В повечето случаи ни дават някакви основи, а пък практичните знания, които трябва да имаме, човек трябва да си ги набави от книги, от семинари, от различни видове, сайтове, статии и така нататък. Но това, което аз забелязвам със себе си, е, че винаги, когато се предизвиквам умствено, искам да надскоча себе си, искам да постигна нещо повече, искам да се развия, не е лесно, но мозъка и съзнанието са по същия начин, както са и нашите мускули. Когато отидете в фитнеса, никой не започва директно да дига от лежанка 100. Всички започват там, където им е нивото. Но във времето, когато човек има постоянство, вярва, мотивиране, има желание, има причина да го направи, рано или късно постига своите успехи. Така че хубаво е човек да се предизвиква умствено. Следващата точка е много свързана с тази, а това е именно личностното развитие. Много хора са спряли да се развиват след като са приключили училище. Това, което на мен прави впечатление, е, че един от най-успешните хора в света са хора, които даже не са завършили колеж. Защо е това така? Значи в училището всички ние влизаме различни парчета глина, ако мога така да се израза. И в течение на годините, първи, втори, трети, пети клас, накрая излизат що годе еднакви тухли. Няма нищо лошо в това, сигурно си има някаква причина да е точно така в образованието, но реално погледното, човек доста така в ранна възраст забравя за мечтите си, забравя за това, че има таланти, обясняват му как всъщност точно такъв е живота, но той живот е
малко по-различен, примерно за някакви други хора. Нали, аз помням, малко се занимавах с музика, свирих в оркестъра в училище и си спомням, нали, култовата фраза музикант къща не храни. И ми много е смешно това. Представете си някой да го каже на Мадона, на Скорпионс, примерно, на Рик Иглесиас или на Рики Мартин, на който да е изпълнител, колко смешно звучи. Така че трябва да се развиваме и да не спираме нивото си на обучение с прекратяване на училището. Напротив, човек, когато не се учи, той изостава, защото света около него се развива. Така че винаги е добре да отделяме някакво време за личностно развитие. На мен лично това ми е по-удобно сутринта, тъй като тогава съм доста по-активен. Ставам, закусвам, правя си лека тренировка, опитвам се да почитам малко някаква книга, която ми харесва, и по този начин си обогатявам съзнанието. Ако мога по някакъв начин да обобща всичко това, което казах, първо, че това са едни важни теми. Второ, всеки един от вас трябва да види кое му куца и примерно нещо, което много лесно може да си направите един тест. От 1 до 10 да се определите горе-долу в коя сфера, къде се намирате. И ако примерно имате нужда да подобрите здравословното състояние, трябва да бъде естествено за сметка на нещо друго. Тъй като всички ние разполагаме с 24 часа в денонощието. Ако наистина е важно за това да бъдете здрави, искате да свалите ни 10 кг, не е лошо да се фокусирате в тази сфера. Ако, примерно, да кажем, не ви харесва работата, която работите, но нямате друг избор, просто отделете малко повече време да видите какви са ви качествата, какви са ви способностите, къде ви е страстта, в коя област искате да се развивате, защото има много хора, които работят мечтаната работа и те практически не работят, защото не си им харесва това, което правят. Така че това е темата в днескашния епизод. Аз ще се радвам да бъде полезна. Ако мислите, че нещата, които правя, са със стойност и искате да получавате своевременно информация за всяко ново видео, може да се сабскрайбнете, да лайкнете видеото, може да споделите в социалните мрежи, за да достигне тази информация за други хора, да бъдем максимално полезни. И така, това бех аз, Давид Златинов. Една красива есенна картина виждате зад мене. Надявам се да ви е харесало. Всичко добро и до нови срещи. Чао!